Добро утро с новините в 8. Актуалните данни за разпространението на COVID в страната показват 2689 са новите случаи на коронавирус при направени 11376 теста. Това означава, че положителните проби са 23,6% от направените изследвания. 2376 са вече пациентите с коронавирус, настанени в болница. 167 са в интензивно отделение. Ръст на излекуваните през последното денонощие 536. 28 души не са се преборили с болестта. Най-много новозаразени отново има в София 1048. Следва Пловдив с 268 души и Варна с 160. Лекарите от големите болници отново излязоха пред лечебните заведения, за да помолят всички да се съобразяваме с въведените мерки в борбата с коронавируса. От една от най-натоварените болници у нас, Света Анна, апелираха към обществото да си помогнем взаимно, като се спазват препоръките за лична хигиена, ограничения на събиранията и контактите на закрито, както и за стриктно носене на маски. Медиците от болницата в Пазарджик също се присъединяват към колегите си, сигурни, че помагайки на българското здравеопазване, всеки помага и на себе си. Бъдете здрави! Както знаете, студенти и ученици от гимназиалните класове преминаха на онлайн обучение за 2 седмици. Възможно ли е и студентите, особено тези по медицина, да учат дистанционно и доколко ефективно е подобно обучение? В денят започва здравният министър професор Костадин Ангелов коментира, че връщането в университетите крие рискове и според последните проучвания, една от основните причини за бързото разпространение на вируса е именно присъственото обучение. Запознат съм с обучението в електронна среда по медицина. Той има своите недостатъци, разбира се. Едно от най-реномираните медицински списания, което доказа, че всъщност разпространяването на заразата се увеличава от започване на обучението на учениците и на студентите в много държави. За тези 2 седмици не считам, че можем да променим нещо толкова драстично в обучението на студентите. Масово тестване за COVID с бързи тестове. Това се договориха лидерите на страните от Европейския съюз, които участваха с нощи в неформалната видеоконферентна среща, посветена на пандемията от коронавирус. В срещата участва и българският премиер Бойко Борисов. Евролидерите обсъдиха свързването на данните от мобилните приложения за проследяване, които се използват в различните държави. Повече от 50 милиона европейци в 20 страни вече използват такива приложения. Европейската комисия създава и платформа за обмяна на знания и добри практики между националните координатори, които съветват правителствата. Бойко Борисов съобщи преди срещата, че българският представител ще бъде професор Венцеслав Мутафчийски. До края на годината се очаква да се създаде и общ формуляр за пътуващите в Европейския съюз. Всички държави ще получат едновременно достъп до ваксините срещу COVID, когато те бъдат одобрени. Всяка страна трябва да изготви критерии за вакцинирането на хората. Тестването и проследяването са ключовете за ограничаване на разпространението на вируса и ще ни помогнат по-добре да овладеем ситуацията. Обменихме мнение за внедряването и използването на бързи тестове и съвместно признаване на резултатите. Това ще ограничи отрицателното въздействие върху свободното движение и функционирането на единния ни пазар, който трябва на всяка цена да запазим. Ще лансираме платформа, която ще събере на едно място специалистите, които съветват националните правителства и експертите на Европейския съюз. Учените от националните държави ни помолиха да направим това, за да могат да обменят добри практики и да предоставят научни съвети на правителствата в целия съюз. Всеки ден се учим как да се справяме с заразата и това е поредната стъпка. Така ще се стигне до обмяна на знания на най-високо равнище и ще избягваме неясните или противоречащи си послания към гражданите. И още подробности около разследването на терористичната атака в Ница. Нападателят влязъл във Франция нелегално около месец преди да убие 3 души в църквата Нотр-Дам. Преди това, на 20 септември, мъжът е бил свален от кораб, превозващ мигранти, а срещу него е било заведено дело за депортиране от италианска страна. В църквата в Ница е открита раницата на извършителя. В нея е имало още 2 ножа, Коран и документи, издадени от италианския Червен кръст.
Според тях той е тунизийски гражданин, роден през 1999 година. Атентаторът не е бил известен на службите за сигурност, а на мястото на нападението се събраха стотици хора с нощи на бдение. Италия регистрира най-големия брой заразени за денонощия от началото на пандемията. Само за ден в страната са потвърдени близо 27 000 нови случая. Починалите са 217. В страната вече са в сила строги мерки срещу разпространението на заразата, но властите в Рим не изключват и допълнително затягане на мерките. А във Франция в полунощ влязоха в сила новите ограничения. Французите ще могат да напускат домовете си само по уважителни причини, като ходене до магазин, аптека или лекар. Училищата остават отворени, но децата на над 6 години ще трябва да носят маски. Остава в сила и въведеният преди седмица полицейски час. Още проверена информация, както винаги, може да намерите на нашия сайт bntnews.bg, разбира се и в мобилното ни приложение.